Не там бе, нататък бе. Бензино от това чудо по гласа. Се блъскат, ама да като турист. Много бавно кара, зато има викат турист. Не там на мраче. Остави ги, остави ги, остави ги да се блъскаме, не? Той не е от 5, какво ще прави? Нека да му казва. Медали. И той искаше да се засили, може? Не. И може ли да си толкова неориентиране? Може да се раз. Преди малко един. Аз го видях. Нали го видя тук, където завъртят? Тук може да го видиш страни. Не може. Сма си пак място. Не, той късно се усети. Добър ден, той кара назад. Не бе! Аплъсни. Турчина беше минал другия. Колко много време загубяха и тримата.